тяхната предикция какво беше? 300 и еди колко хиляди долара за един биткоин. Беше предикцията на JP Morgan. Само преди 3 години ще уволня всеки, който има нещо общо с биткоин. Продължаваме с един Reddit topic, който е на тема Coinbase и това, че ще имат IPO. Съвсем наскоро Airbnb направи IPO. IPO означава Initial Public Offering. И обикновено IPO-тата се продават privately. На големите момчета, така да се изразя. И те купуват акции на компанията на безпаричие общото. На в пъти по-ниска цена, отколкото един ден по-късно се продават. И ето тук една статия от Airbnb, когато са направили IPO, когато направиха IPO, че 15 000 долара са спечели техните клиенти. Какво са имам в предвид? Не клиенти ми партньори да ги нарека. Airbnb хостовете, други тия, които имат апартамент, който го пускат под найем през Airbnb, са можели да закупят, които са закупили максималният брой акции от Airbnb компанията, преди тя да стане публик компания, са инвестирали 13 000 долара и за един ден тяхната инвестиция от 13 000 долара става 28 000 долара. Тъй като Airbnb е позволил 3,5 милиона от акциите си, които са 7% от всичките акции, които те нали, са таковали, да отидат за хостовете, нали, отново техните партньори. Общото, и тук нали, в този Reddit topic се говори, че Coinbase също ще пусне IPO, също ще стане Public Credit Company. Ще съберат ужасно много пари. CEO-то определено ще стане Брайан Армстронг, супер мултимилионер, ако не е милиардер. Така, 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 така. И тук нали, се коментира, че това пише, нали, определено би искал да вземе акции на Coinbase на IPO цена, което отново наплягам, че винаги е в пъти по-ниска, отколкото някой ден по-късно, като стане вече на почне се трейда по такова. По борсите. Така. Така, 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 това го минах за Airbnb. Мога ли да купя малко секс RP? Asking for a friend. И тук нали се говорят малко защо да купуваш акции на Coinbase, вместо просто да купиш биткоин, така, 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 така. И тук нали се коментира, ами защото ще имаш предимство във вид на данъци, че няма да платиш едски данъци или че можеш да използваш парите в това пенсионния си фонд за това. И че Coinbase не корелира, цената на акциите няма да корелира толкова много с цената на биткоин. Дори цената на биткоин да падне с 50%, цената на акцията няма да падне с 50%, защото те ще продължат да правят милиони във вид на таксите, които събират борсите заради търговията. Така, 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 така. Добре. Ами това е. Значи само искам да кажа следния рант, че аз според мен наистина компаниите, които нали, те са private companies, някой човек си прави компания, прави някакъв продукт, започва да има суматисия клиенти и върви бизнеса добре, минават примерно 5 години, компанията се разраства много и искаш да бъде нали, public traded company. С други думи, искаш да продадеш част от компанията на акционери, за да намалиш риска своя и също време, често казано, в повече случаи ужасно много пари събираш много бързо. Така. Обаче, те да знам какво е да дам като пример. Uber ми идва, и Airbnb, и Coinbase, реално тия компании, без техните клиенти, без техните партньори, реално ние сме партньори, като търгуваме през Coinbase, нямаше никога да достигнат нивото, което бяха достигнали те. Така че защо привилегията да купиш ефтини акции се дава на някакви трети лица, които реално по никакъв начин не са допринесли за развитието на Coinbase. Това за мен е доста несправедливо. И да, според мен всички IPO-та трябва да бъдат немалък процент от акциите да бъдат буквално привилегировани, дадени на хостовете в Airbnb, на драйверите, шофьорите в Uber, на трейдерите в Coinbase и така нататък. Продължаваме, останаха ни още два линка.